повярваш, да. Стиращите по-малко от полицаите. Народа само снима. Сега ще излезете в медиите, няма страшно. Така, имам да кажа няколко съобщения за протичането на нашето шествие. Нашето шествие е граждански акт, той не е политически, т.е. не е оглавяван от никоя политическа партия, не е никаква организация или фирма. Това е граждански акт, който, както ви казах, и всички евентуални желания да бъде представен като нечие мероприятие, трябва да знаете, че няма да бъдат верни. Целта на шествие ще бъде да бъде спрян добива на шистов газ в предна технология. Технологията прати. Имаме желание да се получи мораториум и след нужното време да бъде приети закон, който забранява подобни вредни технологии за добиви на горива или материали. Всякакви други хора, които изпитват тук с някаква друга цел, те няма да бъдат част от нашето шествие. Значи, хора, които имат други претенции, да бъдат отстранявани от нашето шествие и когато са посочват и на органите на реда, договорили сме се с тях. Ако има хора, които желаят да отклонят нашите действия, трябва да ги отстраняваме. Другото, за което ще го помоля, като споменах за полицията, значи хората ще ни съпровождат през цялото време и ще се грижат за нашата безопасност и за реда. Ако забележите хора, които носят, имат нестабилно поведение, употребят с алкохол, Аз току-що поръчах вино, моля, посочвайте ги на органите на ръка, отстранявам своевременно. Искаме мероприятието да протече мирно и спокойно, така че нека да направим нужното за това. Сега това е първото подобно мероприятие в Бургас. Надявам се да бъде последното, надявам се нашите управленци да вземат правилните решения и още в понеделник мораториум върху добива, но аз допускам нещо. Не се подготвил. Маршрута сега от тук се забавя ход, се спускаме надолу по главната. Ако някой има желание да каже нещо, може да спреме, да си каже нещо. Целта е да обявим пред гражданството, защото знаете, че има информационно затруднение по проблема. Да обявим на гражданите да знаят повече хора за какво става дума, така че по маршрута от тук до часовника и оттам нагоре до кръсъмто може да спрем на някой, които да се казва. Как ми си падна. Не на шистовия газ! Добруджа се прави до момента по една изключително опасна и вредна технология. Значи тя извлича на повърхността на земята материали, които са канцерогени, радиоактивни, които са високотоксични. Ако ние позволим тази технология да бъде налагана сега, това означава, че да обречем жителиците на България на унищожение. Не можем да си позволим това и се обръщаме към нашите държавни ръководители да обявят мораториум за производство, за извличане на всяка
енергия! За екологична енергия! Каквато и да е. Дойдох тук, защото този протест го открих във Фейсбук. Мястото е, в което се виждаме всички, както виждам повечето млади хора. Но виждам и не само млади хора, за което много се радвам. Защото ние младите сме длъжни да им обясним на тях за какво става реч. Не всеки е геолог, не всеки е специалист, не всеки знае какво значи шистов газ, какво значи добив на шистов газ, какво значи трекинг, какви са фрекинг, какви са тези думички. И никой не е длъжен да знае. Длъжен е само да знае това, което види. Че това е нещо, което убива. Това е нещо, което убива водата ни. Това е нещо, което убива почвата ни. И това, че ние го знаем, е достатъчно, за да излезем на улицата, а не да стоим в къщи на масата и да обсипваме с разни епитети хората, които виждаме там. Повтарям, никой не ме е молил, никой не ме е карал да дойда. Аз съм инвалид 94% и живея почти извън града. В квартал Меден рудник, знаете, че той е почти извън града. Но дойдох. Искам другия път, ако има друг път, дано да няма друг път, да сме повече. Защото целта е да няма друг път да протестираме. Целта ни е да има мораториум върху добива и проучването на шистов газ. Искам да ви благодаря. Начисто България! И да ви кажа само още две приказки, защото наистина е хладно. Протестират само хората. Сигурен съм, че никой от вас не е видял овца да протестира. А ние не сме овце. Браво! Браво! Нашия протест е мирен. Никой тук не е дошъл с идеята да се бори с някакви силови средства срещу каквото и да е и когото и да е. Ние искаме просто да се борим за една чиста природа. Браво! Благодаря ви! Не на шистовия газ! Не на шистовия газ! Не на шистовия газ! Не на шистовия газ! И защото когато сме по-добри, получаваме по-добро за себе си, което наистина е по-добро, а не по-добро за егото ни и по-добро за хората около нас, това променя и самите хора, не само на теория, на практика е така. И всичко около нас. Малко или много, рано или късно, ако ставаме всеки от нас по-добър и по-добър, защото иска да бъде по-добър, така ще променим цялото общество. Няма да стане за ден, 2, 3 година, 5, но важното е да стане, защото в повърхността нямаме никакъв шанс, поне някога да видим бял ден в тази хубава земя на отвратителна държава. Така че всичко зависи от нас. Подготвена реч. Всичко зависи от нас, стига комплекси, стига критика, стига самоубийство.